Общините нямат механизъм, с който да компенсират повишените разходи в резултат на инфлацията. За това се нуждаят от компенсации, които да им дадат малко повече финансова независимост. За какви точно компенсации настояват и има ли изход от ситуацията, ще ни каже сега Донка Михайлова, заместник-председател на Националното сдружение на общините в България, което включваме на нашата видеовръзка. Добро утро! Добро утро! Да започнем от там. Каква точно помощ от държавата очаквате? Може би трябва да започна там, че докато българските общини не са в състояние да работят в така очаквания механизъм за децентрализация, ние ще продължаваме да очакваме помощ от държавата и ще продължаваме да бъдем една от страните в преговорите по бюджета, която идва за да търси помощ. Три са основните неща, които ние очакваме от бюджет 2023. Три проблема, които ще поставим в преговорите, които по закон водим с Министерство на финансите. Такива преговори ни предстоят в петък с министъра на финансите. На първо място, ние сме разтревожени от факта, че в бюджета, който виждаме, числата са планирани на база на първоначалния бюджет на държавата, а не на база на актуализирания бюджет. По този начин, ако направим съпоставка в част от числата, ще видим, че капиталовата субсидия, която е предвидена за общините в държавния бюджет, на практика е по-ниска от тази, която ние получаваме в бюджет 23. 22, извинете. При положение, че в строителството имаме толкова сериозен ръст на цените, разбирате, че на практика става дума за това българските общини да могат да реализират значително по-ниски като съдържание инвестиционни проекти в рамките на предстоящата година. Тревожени изключително ниския ръст на целевата субсидия от държавния бюджет, ръст с който ние очаквахме да финансираме част от ръста в цените на горивата и на енергоизточниците, които не бяха компенсирани в рамките на 2022 година. Да го кажем по-просто, искате компенсации за ток и за газ, защото това е предизвикателството пред общините. И за строителството, тъй като имаме много сериозен ръст при цените на строителните материали. Добре, госпожо Михайлова, но също така да уточним, че тези компенсации за тока и за парното важат до края на годината. Какви икономии може да прави една община, за да може да се справя с високите разходи? Знаем, че различните социални структури по места, като училищата, детските градини, също ще трябва да се справят с сложната ситуация, с високите разходи. Икономиите, които ние можем да правим, са свързани с енергоспестяващи мерки. Свързани са с това да приложим механизми за енергийна ефективност на сгради, за енергийна ефективност на улично осветление и точно за това чакаме плана за възстановяване и устойчивост, който предвижда ресурси за цялостна реконструкция на мрежите в това отношение. За съжаление, ефектите от този тип мерки ще се случат след време. Споменахте плана за възстановяване и устойчивост, от който се очаква да има 5,7 милиона лева като помощ за общините. До каква степен тези средства ще стигнат? Трудно ми е да отговоря еднозначно на въпроса ви и не бихме могли да отговорим без да видим ясно разписани насоките за кандидатстване. Ние приключихме снощи, всъщност приключваме днес в Албена нашата годишна среща. На тази годишна среща бяха поканени и вицепремиера Пеканов, с който водихме разговор точно в тази посока. Едно от нашите настоявания беше възможно най-бързо Министерство на енергетиката да отвори програмата
за подмяна на мрежите за улично осветление. Разговаряхме и за така наречената програма за саниране на многофамилните жилищни сгради, която гражданите очакват с особено нетърпение. Отварянето на тези програми, надяваме се, предстои през 2023. Госпожо Михайлова, но вие от Сдружението на общините бяха много критични за това, за този план за възстановяване и за средствата, които са предвидени по него за общините, защото казват, че че са пренебрегнати местните власти и по този начин има много минуси. Радваме се да видим, че промени положителни в това отношение има. Примерно по отношение на плана за, по отношение на програмата за енергийна ефективност на многофамилни жилищни сгради, които гражданите наричат програмата за саниране, общините вече имат своето място и се надяваме, че тези промени ще продължат във времето. Госпожо Михайлова, ако влезем, така да кажа, в един по-черен сценарий и няма достатъчно мерки предприети от държавата, вчера на тази среща, на която сте и вие на общините, се чуха идеи за това да има промяна на данъци. Нещо много важно за хората. Обмисля ли се това като вариант, за да се справите с тежката ситуация? Едва ли има кмет, който ще ви каже, че би се радвал да има промяна на данъците. Ние кметовете, както е известно, сме най-близко до хората, пряко избрани от хората. И това е една възможност, която не е желана от всички нас. Тъй, че ние ще търсим основната част от решенията в рамките на преговорите с държавата. Както вече казах, до момента, в който същата тази държава реши, че е дошло време за децентрализация на финансите на българската Но държава. Докато се случи тази децентрализация, госпожо Михайлова, до каква степен общините са задлъжнели, имат дългове, които не могат да покриват съответно? Трудно ми е да кажа точно число, тъй като числата ще ги видим в края на годината с отчетите на изпълнението на бюджетите, но нека кажем така, около половината български общини имат сериозни затруднения да плащат сметките си. Вие сте кмет на община Троян. Кажете, каква е ситуацията при вас? Има ли дългове, имате ли проблеми, осветлението, спирате ли го вечер, за да може да се правят тези икономии, за които говорим? Община Троян традиционно поддържа добре управляван бюджет, устойчив бюджет, който ни позволява да водим нормален живот. Факторите в това отношение са много. Ние сме една от българските общини, които изцяло сами управляват комуналните си дейности. На този етап общината ни няма сериозни затруднения с бюджета. Имаме обаче сериозни тревоги в две посоки. Първата от тях е идващата зима и втората от тях е всичко, което се случва в строителството, свързано с високия ръст на цените там, затрудненията на редица строители да продължат договорени вече проекти. И в това отношение чакаме ясни указания от страна на държавата, как могат да бъдат индексирани действащите проекти в сферата на строителството. Чакаме, разбира се, и средства, както по оперативните програми на Европейския съюз, така и по отношение на капиталовата субсидия, нещо с което започнах. Добре, благодарим ви много за това включване и за този разговор в нашия ефир. Действително, притесненията на общините са много и по отношение на бюджета, и по отношение на предстоящата зима и сметките и разходите, които не те ще имат. Не само за топлопарно, но и за строежите виждаме.